от geraka.com Представяме ви поредният артикул от продукта от Агама на испанският производител Тека. Това е кухненски сместел от серията Тека Кобе. Смеселят е интересен, тъй като съчетава в себе си и овални и правоъгълни форми. Виждате движението на чучура и на ръкохватката. Ръкохватката се движи нагоре, надолу и настрани, като по този начин се задава силата на струята и температурата на водата. Виждате Тялото на смесителя има леки правоъгълни форми, както и в ръкохватката, в главата на ръкохватката, самата ръкохватка и чура пък са обли. Това е направено умишлено, за да може смесилят да бъде добре съчетан и с правоъгълна и с овална мивка. Смесителят е изработен от месинг, ръкохватката е му е метална, има керамична глава от висок клас, покритието на смесителя е в нормалното хром и покритие, познато ни при производство на смесители. В цената и в комплекта са включени крепеща и меките връзки.